Само на много гиери сигурно не мога да го правя, къде си правилно. Халгард съм, вижте. Винаги моята цел е да съм ниско тук влизам. Хубаво в лево главата, но не да е това. Тази ръка влиза през кръга, а коляното до неговото коляно, под неговото коляно. Тук заключвам моята крака. По този начин. Когато влезна тук, аз контролирам целият таз. На мен това ми е целта, това ми е задачата. Да контролирам тази, да не мога да мърда той. Изпълвам си вече краката и бади. Внимателно, защото много бързо става. Халгард. Влизам хубаво главата на таза, ръката отдолу, коляното под неговото коляно иде. Заключвам и изпълвам. Така ли? Така. Долу съм, ръката ми долу. Айде.